Така, здравейте, клашери! Днес сме с пореден епизод на Clash of Clans. Така, първо искам да покажа две атаки, едната от която направих преди мъничко. Имаме нова война. Ще покажа и как са ме взели мене, т.е. че не са ме взели две звезди, нито три, а една. И така да започнем с моята първа атака. Само да спрем. Виждате каква има той, каква база има. Доста широка. И аз атакувам с Queen Walk Attack. 3 хила, 1 рейдж, голем, 14 валкири, 5 магиосника с 2 арчера. Ето, тук започнахме, кралицата ми умря, трябваше да... Тоест не умря, активирах и абилитито. Двата голема са пуснати, магиосниците. Ето я отровата. И тук вече убиваме донейта. Тук пуснах валкирите. И сега ще наблюдавате, много интересно се развива тази атака. Ето тук един ми голем умря. Тези тук умряха. Тук малко се провалихме с този рейдж спел, но не беше от голямо значение. Видяхте втория хил спел. Ето го и третия тук. За да се предпазят из валкири. Горе пуснахме още един. Виждате, кралицата още ми е жива. С доста голяма част от валкирите. И ето тук вече си помислих, че няма да успея да му взема 3 звезди, защото нямах толкова много армия. Но както знаете, атаките се дължат малко и на късмет. А пък аз имах този късмет и успях да взема 3 звезди. И виждате, тук вече имах доста валкири, кинг с 3-4 магиосника, кралица имах. И като цяло, тук вече бях сигурен, че ще взема 3 звезди, така ще забързаме. Крайният резултат е ясен, доста добра атака. Се получава, аз наистина много бях изненадан и се зарадвах, че успях да взема 3 звезди. Друго, което искам да покажа е от предната война, или т.е. по-предната, с малкият профил направих една атака с дракони. И вижте, аз съм седми. Ето сега ще я пуснем. Атакувам четвъртия, който е Тонхал 8. Виждате, доста добре е развит. Говоря от към въздуха, защото аз го атакувам по въздух. И сега наблюдавайте как се развива тази атака. Ето чупим този Air Defense 3 светкавици. И ето тук започвам с дракони. Като цяло, наистина, когато правих тази атака, бях нагласен да взема просто 2 звезди и да му взема бонуса. Но отново тук имах доста голям късмет и успях да взема 3 звезди. Сега ще наблюдаваме. Ето виждате, тук имам още доста дракони. Тук вече щупих единия Air Defense. Виждате как единия ми дракон, който чупеше Air Defense, се обърна към неговия дракон от клан Кесъл, за да го бие. И тук вече успяваме да вземем 2 звезди. Ще забързам мъничко. Тук чупя Тонхала. Тук единия ми дракон умря. И тук вече успях да щупя Air Defense. Вижте какво се случва вече. Оставам с точно 2 дракона. Този умря. Ето само тук имам 2 дракона. Даже мисля, че ето този умря. И просто с тези 2 дракона успях да
Времето ми стигна да разчистя. Виждате? Ето го и последния билдър. И много също се зарадвах, че успях да му взема 3 звезди. Все пак аз бях Тонхаус 7 и му взех 3 звезди. А така ще покажем още един реплей върху втория. Ето тук пак успях да му взема 3 звезди. Или не, няма. Ще покажем в следващия клип. Така, скоро ще има поредица от Тонхаус 8. Някои стратегии, как ще бием във войните и тем подобни. Само исках да покажа